пипка, пипер. Така. О, мамка му! Ще избухне! Ще избухне! Тук е много горещо. Мирише на гума. Ау! Първи ден като жена и се прекарах. Мисис Даутфайер, нека не разрушаваме кухнята. Извикала съм професионалист. Ще дойда малко по-късно. Окей. И ще под... Да, ако може капачката да извадим, че са на пластмас. Да. Исках да... Ще кажем ли какво се опитвате да приготвите? Опитвам се да приготвя прясна паста с кариди и там някакви други работи. Какво отпишеш там? Спаначени лингуини. Лингуини да, и с кариди. Да. И бейби глазирани морковчета. Това е вечерята, не да. Не ми е много да. Бейби моркова, ама... Еми, хапнете останалата част да остане бейби. Да, така. Това е емблематична сцена от филма Мисис Даутфайер. Решихме всеки първи вторник от месеца. Да. Уна кака. Да приготвяме някакво блюдо от филм, емблематично от някой филм. Гледай едно към едно, просто страхотно. Да. Малко е по-напълнява. Там да. Моята е малко, моята Даутфайер от AliExpress. Да. Тя не успя да се справи с това блюдо, както и ти, разбира се, но идва Станислав, който малко по-късно ще го направи. И това ще се случва, както казах, всеки първи вторник на месеца. Днес избрахме да е точно от Мисис Даутфайер, защото е международен ден на днешната на детската книга. А филма е направен по детската книга Мадам Даутфайер на Ан Файн. Така че това е блюдото днес, което Станислав наистина ще приготви малко по-късно. Той със сигурност ще го направи. Да. Само, виж сега, никой не може да му обвини в нищо. Гушка мисис. Мило. Да. Не съм свикнала да е тук така. Но, че удобно. Нали? Легни си, Боже, на мъжете колко им е добре. Ти така, да исках да кажа само, скъпи зрители, може да ни пращате на страницата ни в Инстаграм вашите любими детски книжки и защо ги харесвате. Малко по-късно ще разберете в репортажа на Алекс, който направи с нас. Ела да се върнем към панела. Хайде. Кои са пък нашите и защо направихме въобще този репортаж. Айде да те заведа, виж през колко... Ами, джиджанка, добре, дошла на панела. Така. Я ми кажи, защото след малко ще стане ясно нашите любими книжки. Какви са твоята детска книжка, любима, коя е? Най-любимата ми книжка на всички времена, разбира се, е Пипи Дългото чорапче. Аз съм се здобила с такова антикварно копие от там, не знам, 60, не знам си коя година. И ми седи до ден днешен на... Стани корици жълти. И още две книги имам любими за Алиса в страната на чудесата и в огледалния свят. Но тя ги разбрах малко по-късно, като ги прочетах на по-зряла възраст. Чудно, съвсем пък на зряла възраст научи доста неща за мистериите световните. Днес къде ще отидем? Знаеш ли, сигурна съм, че всеки един от нас тук на панела, пък и зрителите ни, като попитат кое е коренното население в Америка, всички казват, че това са индианците. Да. Може би обаче няма да е точно така, защото се оказва, че е имало една реално съществуваща раса в щатите и въобще в Америките, щатите, съвременните щати, така наречените луноки хора. Какви? Луноки. Има ли се очи като луни? Ама изчакайте малко, ще ви разкажа в забранени истории с чучи за тази наистина... Дали е наистина съществувала раса или просто самитова има и легенда? Има доказателства за това, има, разбира се, но... Добре, остави го за после. Сега обаче да започнем с теб. Остават повече въпроси, отколкото отговорите. Аз мислях, че са македонците, коренното население. Там, ама ти ми разочарова. Да оставим това след малко в мистериите при Джуджи. Сега с теб да започнем като гост на панела. Да, като сме на вълна мистерии, съвсем мистериозно в най-новия албум на Бионсе изчезват 5 песни, които трябваше да бъдат в виниловото копие. Защо изчезват? Защо изчезват? Така е, никой не се... В смисъл, няма официален отговор. BBC са се свързали с офиса на Бионсе. Оттам за сега няма все още отговор.
Сега, предполага се, че понеже аз това също много ме изненада, между другото, че за да издадеш винилова плоча в, в Америка, трябва да чакаш с месеци, защото има голям наплив в издаването. И понякога готовия албум се праща в компанията, която ще издава винила, много преди официалното му пускане на пазара. И поради тази причина после налагат и някакви промени. Може би това се е случило и с това. А, нали знаеш колко наши изпълнители и тук започнаха да вадят и винилова плоча заедно с албума си. И да дойде тук да си направи винилата плоча Бионсе. Тук не е такава на валица. Една винилова плоча не може да побере това, което може да побере диск, чисто като големина. А колкото повече парчета има примерно в един диск, толкова по-става лошо качеството на записа. Като каза Юли диск, оказва се, че в CD-то на въпросния албум, там пък липсват 4 парчета. Да, тя не ускатава. Ама тя въобще, тази жена, аз не мога да... Всичко е маркетинг, мили хора. Аз точно това си мислих. Сега като Doubtfire, всичко е маркетинг, мили хора. Защото аз съм сигурен, че след 2-3 години или не по-кратко, даже година, тези песни ще бъдат пуснати като... добавени към албума, да. Това казват между другото и специалистите, че много от песните наистина ги добавят. Впоследствие в стриминг платформите всеки може да си ги слуша, ако иска. Сега има и други случаи такива. Kanye West си променя 1000 пъти трак-листата. Бе, въобще не е нещо необичайно явно. Ама тя самата Бионс не за първи път го прави, аз доколкото знам, при предишният албум Ренесанс. Също така в последния момент става някаква промяна на първоначално обявените песни, които трябва да бъдат включени. И при Taylor Swift имаше един случай, няколко от виниловите плочи бяха с запис на някаква сатанинска електронна банда от 93-та. Общо взето се пее нещо, всички ще умрем. Представяш, даваш една камара пари за плочата, прибираш те вкъщи, наливаш ти някакво питие да слушаш Taylor Swift и изведнъж всички ще умрем. Това го има много отдавна. Има още, аз си спомням от края на 60-те години плочи и началото на 70-те, когато имаш един и същи албум, в който в един албум, примерно американското издание има две парчета, в британското издание има други две парчета. И така нормално, просто търсиш да си вземеш и двете и купуваш двете. Това е съвсем нормално. В интерес на истината обаче има нещо в тази новина, което мен лично много ме смути. Може би малко да кажем за албума какво представлява. Той е, казва се, Кълбоя Картер. И е изцяло, даже специалистите го определят като класическа такава епик уестърн албум, в случая музикален. Като там, освен кънтри музика, има и хип-хоп, има и поп-музика, има и фънк. Идеята сега на Бионсе и на нейните издатели е всъщност да се, идеята да се премахне расовото разделение между музикалните жанрове, което на мен лично ми прозвуча изключително малумно, защото само там не сме се делили на някакви раси и жанрове. Т.е. че примерно черен изпълнител, каквато е Бионсе, може да пее кънтри музика в оригиналната музика. На мен ми попадна и някаква информация, Мило, че там тя има и няколко колаборации с други артисти в този албум, тъй като той ще бъде кънтри албум. По принцип, и вътре майче ще пеят и Доли Партън, и Уили Нелсън, известни наши родни кънтри музиканти. Да, и по повод тази размиването на границите между расовите граници. Аз не знаех, че в музиката жанрове, има расови граници. В тази връзка те също така изтъкват, че за първи път нейна песен, кънтри песен от този албум, за първи път песен, изпълнена от цветнокож изпълнител, оглавява Билборд номер 1 на Билборд за първи път. Тъмнокож, кънтри, изпълнител. Значи от 60-те години трябваше да бъдат много осъдени бели изпълнители, които свират блус и станаха известни с изпълнението добре, си на блус. Добре, свирането и пеенето на различен тип музика, която е типична, да речем, за определена рас или все едно националност. Добре, да няма никакви граници. Аз съм за въобще никъде да няма граници, но вчера бяхме свидетели в капките, как изпълнителите не могат да бъдат с направени гримирани с тъмни лица, не могат да бъдат с афропрически, защото посягаш на афрокултурата. Защо Бионсе ми слага каубойска шапка, бутуши и тя посяга на... Това е реквизит, костюм, не е косата, част от косата. Какво искаш сега? Нали сме ви, да. Не, аз съм съгласна абсолютно с Гала, защото почнаха вече леко да прекаляват с това нещо и да се измества полюса към неща, които са абсолютно несъществени, а и не отговарят на историческата истина, примерно, или въобще на истината. Защото имаше и случай, в който чернокожа жена изигра английската кралица и въобще е така. Много пъти сте го коментирали тук на панел. Но сега за музиката направо съм шашната наистина.